И така просто аз съм Дестера. И до мен е Вегетони. Здрасти хора! И днес ще правим ютубърски предизвикателства или както всичко го казват на английски ютубър Impression Challenge. Така да не се случи. И сега мисля Вегетони да вземе първия лист и да започнем. Добре, той се обръща се. И аз го взимам. Първо го взимам. Добре, така. Завършам. Да. Той харесва зеления цвят. Така. Живее в Нидерландия. Има приятели, които снимат с тях. Дили. Да. Една точка за мен. Добре. Така. Той има брат. Брат. И се казва Comedy Shop Gamer. И той снима заедно с него понякога. Още? Още. Има 11 милиона сабскрайбъра, абонати. Още нещо. Има две песни, ако не се лъжа. Добре, майче Кесай. K.I.S.I. Добре, позна. Една точка за Вегетони. Айде, взимай другия ли? Добре. Така. Той харесва червения цвят. Така. Има приятели, с които снима с тях. Да. Понякога се виждат на фестивали или нещо такова. Да. И снима с него приятели. Джош. Този слогомен. Да. Да, може и кратките имена. Може. Така става също. Извинете за грозното, стана много така. Айде, връщи се. Така. Той е българин, снима на всякакви игри, от страшни до фитка фетиш и мисля, че имаш 45 сабскрайбъра. Нещо за него пите, нещо. Да, носи очила. Мисля, че е Нотенкс. Да, познавам. Да, изискатен ход. Да. Една точка за Вегетони. Добре, чакай, аз съм си. Да. Добре, ще съм. Така. Така. Той е най-известният ютубър. Така. Играе на много игри Така. и е забавен. И е забавен. Да, играе на много. всички е PewDiePie. Да. Той е да. Една точка за мен. След повече се чакай. Две на две. Добре. Така, той е англичанин. Снима заедно с Джели и Соломон. Така, косата му е къдрава, Като му е оранжев и има около 2 милиона, 4 милиона сабскрайбъра. Мисля, че той е Да. Сега става съвсем. Джори. Да, или съвсем от Джори. Добре. Тази има ли? Само трудно малко. Той е българин. Снима на компютъри на PlayStation 3. Има 40 000 абонати. Снима на компютъра на PlayStation 3. No thanks. Не! Добре, кой е това? Ами имаш още един. Ако не го знаеш.
На тройка, не на четворка. На тройка. Два четвърната това... Защо е? Shadow X ли е? Да. Той ли е? Мога да ви дай да се. И добре, това беше YouTuber Impression Challenge или съкратено YouTuber предизвикателство. Благодаря, че гледахте. Това беше от мен, Дестера БГ и от БГ Тони. Ще видим следващия клип и до тогава чао от мен. Чао.